Бих искал да благодаря на всички, които са тук на тази покана за пресконференция в връзка с излизането на книгата на главен асистент доктор Теофана Гайдарова, новото в новия български правописен речник. Казвам се Стефан Пеев и съм управител на издателство Контекст. Само с няколко думички ще ви въведа в тематиката и идеята за пресконференцията и ще предоставя думата на госпожа Теофана Гайдарова да говори за работата си върху изданието и за старите и новите трудности в книжовния език. Не знам дали си даваме сметка, че законотворчеството по принцип не свършва с създаването на определен закон. И точно за това най-новото издание на официалния правописен речник на съвременния български книжовен език от 2012 година не се явява завършващия окончателния акт на кодификация на книжовната норма. Всъщност, речника е само кодификационната рамка, в която всички специалисти и всеки един носител на съвременния книжовен български език следва да прилага и, за съжаление, да се сблъсква с трудностите на кодификационната рамка. Изданието новото в новия български правописен речник не е предназначено за тесния специалист. Въпреки че върху книгата с госпожа Гайдарова работихме повече от 2 години, въпреки че не си позволихме прибързано да маркираме само различията от предишните официални правописни речници на БАН, книгата има за цел да разговаря с широкия кръг читатели. И учители от средните училища, и специалисти в ВУЗ, и студенти, и ученици, и всеки, който се интересува от книжовната норма. Вярно е, че това е първото по рода си в страната мащабно изследване на развитието на кодификационната норма на основата на 3 официални издания на Института по български език към БАН. Речниците от 1983 до 2012 година. Вярно е, че подходът на госпожа Гайдарова е аналитичен, на места критичен, същевременно теоретично обоснован. И въпреки това характерно за книгата е, че погледът към книжовната норма е свързан с характерните трудности, които всеки един от нас изпитва, когато му се наложи да пристъпи към прилагането на книжовната норма. Ето защо в книгата дори и трудните места се надявам, че са обяснени разбираемо и достъпно за включително неспециалистите. Този подход, който аз бих нарекал диалогичен подход на книгата, всъщност личи в множество подробности. Всички знаем, че срещаме трудности при гласните звукове А, Е, И, О, У и така нататък, при съгласните. Но госпожа Гайдарова ни подсказва, че ако ние успяваме да различаваме думичките по техните представки, по техните
наставки и формални завършици, успяваме да се ориентираме в коренните особености на думите, ще ни бъде по-лесно. И като пример ще ви дам това, че в книгата конкретно е отделено място на факта, че имаме завършек формален на прилагателните имена на ачен и формален завършек на ъчен. И в този смисъл стремежа да уразличим думите, които принадлежат към едната категория и към другата, е пътят, по който можем да усвояваме и да прилагаме правилно книжовната норма. Разбира се, не всички въпроси на книжовния език са толкова прости и толкова лесни и толкова с възможност за логическо извеждане. Има места, където, примерно в корените на думите, там където се сблъскваме с отново смесването на гласни звукове, с дърма, например, много хора се колебаем и затова ни е нужен официален правописен речник като кодификационна норма. Но отново се връщам към началото на изказването си за това, че всеки речник не само задава рамката, но задава и проблемите, които, за съжаление, само езиковата практика ще реши. Точно за тези нови и стари трудности в съвременния книжовен език на базата на речниците бих искал да дам сега думата на госпожа Гайдарова, тя по-подробно да ни запознае, тъй като тя е човека, който от години изследва това проблемно поле. Благодаря. Добър ден на всички най-напред. Искам да започна с част от изказването на господин Пеев за 2 години работа върху книгата. Да, наистина 2 години работихме върху книгата, която дори в края на 2013 беше почти готова. Но за тази книга се крие 20 години труд и наблюдение. Се крият 20 години труд и наблюдение, защото беше необходимо за мен да съм непрекъснато в течение на всичко променящо се във връзка с кодификацията на нормата, тъй като аз работя в Пловдивския университет и ние имаме изпит по български език, популярен повече като изпит по езикова култура. И на този изпит изискваме от кандидат-студентите те да бъдат запознати с правилата, правописни и пунктуационни, на съвременния български книжовен език. Именно по тази причина, тъй като от 1994 година работя в комисия по проверка на кандидат-студентските работи, трябваше да започна да се занимавам и да осмислям съответния правописен речник. Първият правописен речник, с който се сблъсках, беше речник от 1983 година, който претърпя второ издание през 1995 година, но в това второ издание бяха направени много малко промени. Т.е. това беше преиздаване на речника с половин страничка промени, а всички ние, дори и най-малките тук, мислят, че знаете, че през 1989 година настъпиха съществени промени в нашия политически и икономически живот, вследствие на което се промени и речника. И това, че през 2002 година излезе нов правописен речник, той така е и наречен, нов правописен речник на български език, беше истинско събитие не само за средите на езиковедите, не само за училищната практика и за журналистическата, мога да кажа, практика, но и изобщо, защото в него бяха посочени и бяха въведени много нови думи, за които преди това се чудихме как се пишат. Само един пример. Всички думи с
бизнес, тогава не ни беше ясно дали се пишат слято, дали се пишат разделно, дали се пишат полуслято. И това беше проблем, защото допреди 1989 година не говорихме за бизнес, а след това активно започнахме да използваме тази дума. Така че това беше моята първа по-задълбочена среща с нов правописен речник, тъй като този от 83-та го познавахме още от студентските си години и за нас беше съвсем ясен и независимо от проблемите, които поставяше, от някои несъответствия, които имаше в него, бяхме го приели. После, вече като започнах да разглеждам речника от 2002 година, попаднах на различни несъответствия между предговора и словника, вътре в самия предговор, които определено създаваха трудности и проблеми за тези, които биха ползвали речника. Например, някои думи, които бяха написани на различни букви или по различен начин бяха представени в самия речник. И това съвсем ясно може да се види и в книгата, защото съм посветила една цяла част на този речник от 2002 година. В него, да кажем, думата шахмайстор беше написана разделно, а голмайстор, балетмайстор, церемониал майстор бяха написани слято. Или пък шах-клуб и шахмайстор бяха написани разделно, а шах-турнир беше написан слято. В този смисъл наистина, ако човек отвори речника и погледне в самия словник думата шах-турнир и не намери шах-клуб и шах-майстор, би могъл да си направи извод, че и те се пишат слято. Но там имаше приложения, които между другото бяха прекрасни. И ако отвори обаче приложение 17 на същия речник, ще види, че шах-клуб и шах-майстор се пишат разделно. Според мен това създава объркване. Друго да спомена като пример единствено, да кажем, прилагателни като синьо-червен, синьо-зелен, сиво-кафяв, розово-син се изписваха с дефис, с малко тиренце, а прилагателни като кафяво-розов, кафяво-син, синкаво-зелен, червеникаво-кафяв, лилаво-розов, кафяво-жълт се изписваха с лято. Тоест, въпреки че примерно се формулира някакво правило в предговора, в словника има съвсем озадачаващи приложения на същото това правило. Или за някои думи, които в основната си форма, да кажем, са дублети, а в производните форми същите думи не са дублети. Това, пак казвам, смятам, че създава проблем за пишещите и за ползващите речника. След време, понеже съм отхванала тази история, като ми се разкъса речника, реших да си купя още един, за да мога да ползвам вече не разкъсан речник. Моето голямо учудване беше, че в този речник негласно, тихомълко, бяха направени някои промени, които по никакъв начин не бяха афиширани от издателите или от авторите на речника. Един елементарен пример ще дам с едно правило в предговора. В предговора на страница 30, все още говоря за речника от 2002 година,
беше посочено, че само с кратка или само с пълна членна форма се пишат. Мога да ви кажа, че това е в книгата на страница 15 за улеснение. Се членуват съществителните имена в следните случаи. Бяха посочени прякори и прозвища и географски названия от типа на Иван Бухала, Теню Казака и накрая беше дадено с така запетайка последната дума Краличът, т.е. както е при Вазов наистина. На по-долния ред Хисария, Юндула, Предела и така нататък и накрая Дулът. Явно някакво географско название, селищно название. И на следващата страница, страница 31 в забележка, беше посочено, че прозвищата прякорите от мъжки род имат само форма с кратък определителен член. Това беше в изданието, на което първото, което получихме от речник от 2002. В това, което си купих последствие, не знам как да го нарека, защото никъде не беше отбелязано, че е преиздадено или нещо променено, същите правила бяха попроменени и примерите от типа на Краличът и Дулът бяха просто спестени. Тоест, без да е известно, започва да битува някаква друга норма. И ако човек ползва единия речник, той ще знае едно, ако ползва втория, ще знае друго. Сега, всичко това го казвам и всичко, което ще кажа, отварям една скоба, е с огромно уважение към хората, които са направили речниците. Те са кодификаторите и те имат право и задължение и право да променят онези правописни правила, които не са приети с закон. Говоря за реформата от 1945 година, защото всъщност това е последното, което е прието с закон от Народното събрание. Тоест, 70 години, така ли става, са точно от този момент. И за да продължа скобата, още от студентските години си спомням едно прочетено от академик Владимир Георгиев, който казва, че за да един език, за да е съвременен и добре структуриран, трябва на всеки 50 години да се прави правописна реформа. Така. След като бяха коментирани всички тези несъответствия в нашите среди, мога да кажа, че останаха без последствия до излизането на речника от 2012 година. Първото, което ми да прави силно впечатление, когато отворих речника, и аз тук с някои колеги съм го споделяла, е липсата на формите на глагола и на причастията. Тоест, това, което в предишните речници беше дадено, да кажем, един глагол като чета, беше дадена формата за второ лице, единствено число, сегашно време. След това минало свършено време, защото те са особени форми. След това минало несвършено време, минало свършено четох, чете, минало несвършено четях, четеше. След това причастията, четяш, четящи. Вижда се, че тук няма преглас на променливо я, обаче четял, четели. Вижда се, че има преглас на променливо я. Чел, чели. И така нататък, включително да е причастието, четейки. Тоест, една сериозна парадигма, която хващаше няколко реда. Всичко това в речника от 2012 го няма. И за мен, каквото и да говорим, въпреки всичките нови думи, които са въведени, въпреки всичко това за мен, позволявам си да го кажа, е основният недостатък на речника и го прави по-некатегоричен. Тоест, ние, за да видим някои от тези форми, трябва да използваме речника от 2002. Но как ще използваме речника от 2002, тъй като той вече е ненормативен? Следователно, сме изправени пред една ситуация, в която е трудно да се работи. Наред с тези неща, разбира се, има и други, които аз съм разгледала. Има нови дублети,
има нови въведени правила, които не че не са съществували, те са съществували, но просто за пръв път се фиксират в правописен речник. Има много интересни случаи споменати, но отново има някои несъответствия, както в самия предговор, така и между словника и предговора. Чух, като влязох тук, че коментирахте думата душкабина. Да, това е едно от несъответствията. Дума, която излиза от речника, че може да се напише по 3 начина и 3 начина са правилни. Тоест и полуслято, и слято, и разделно. Затова говорим за старите трудности в новите речници. По повод на слятото и полуслято и разделно писане, искам да кажа, че според мен тук трябва да се помисли много сериозно за промяна на теоретичната база, защото правилата са от 50-те години. Няма как тези правила все още да вършат работа. Струваме се, че колегите от института трябва да помислят върху това или пък по някакъв начин да работим съвместно, защото те са, разбира се, кодификаторите, пак ще повторя, но и хората в отделните университети, и в Софийския, и в Пловдивския, и в Великотърновския, и в Шуменския, също изследват езика и непрекъснато работят с хора, които са носители на езика и които по определен начин го разбират и го интерпретират. Да. Абсолютно, да. Кампании, нещо така? Не. Първите... В БАН на 10 години се случва по нещо. 2012, 2002, 83 година, значи следващото обаждане ще чакаме към 2022. Точно така. Така. Съвсем естествено е, че всяка буква или поне 2 букви в предишните речници имаше практика, всеки си пишеше коя буква е написал. Сега това го няма вече. Но би трябвало, след като се работи в екип, да има някаква съгласуваност, ето като по повод на това кафяво-розов и какво беше там лилаво-розов, което ви казах. В момента дори аз мога да кажа, че всъщност аз имам един речник, който съм си взела през 2012. Не знам дали е излизал друг по някаква друга форма, така че аз говоря за този първия, който излезе от 2012 и всъщност за неговото битуване, иначе за другите не мога да кажа абсолютно нищо. Смятам, че това е много разумно, след като излезе, и това сме го предлагали много пъти, още от 2002, след като излезе един правописен речник нов, да има притурка, задължително, в която да се описват само новостите. Тоест, ако един човек вече знае правописния речник, предишния, да няма нужда да учи новия. Това е нелепо и това е губене на интелектуална енергия. Защо трябва да уча аз нещо, да го търся, след като то може да бъде изведено от авторите и да бъде представено в притурка? Само една вметка, Теофана, тук. Да. Нека да си кажем, че речника от книгите, който не се чете от корица до корица. Разбира се, но той не е така, и за това, той е за справка. Практически човек, ако няма податка къде трябва да търси новото, да, практически ще се изгуби в 90-хилядното многообразие на българския книжовен език. Разбира се. И съществуват много такива думи. Аз съм ги нарекла паралелни думи, в речника има. Да кажем, въплатявам и въплащавам. С думи, които не са дадени като дублети. А каква е разликата?
Дезинфектирам и дезинфекцирам са думи, които не са дадени като дублети. А каква е разликата? Магнетизирам и магнитизирам са думи, които не са дадени като дублети. А намагнетизирам и намагнетизирам са дадени като дублети. Не може основната дума да е дублет, а производната да не е или обратно. По същия начин и с пожертвование. Следователно, това са неща, които просто трябва да бъдат изчистени и да не създават точно проблеми за хората, защото ако един човек отвори на магнетизирам, той ще го види, че е написано с естествено, къде на къде ще му дойде на ума да го търси с и? Така. Още повече има думи като с О и У, примерно отрудя се отруден и утрудя се. Те са дори на различни букви. Следователно, пак така. Отварям аз и виждам, че отрудвам се, примерно се пише с О. Изобщо няма да ми дойде на ума, ако съм един обикновен човек, ползващ речника, да отворя и на У. И на всичкото отгоре да трябва да се запитам, каква е разликата? И разбира се, понеже съм правила справка с тълковните речници, да видя, че няма разлика. Или пък да видя, че в някои тълковни речници тази дума е описана като архаизъм и въобще не съществува. Нали? Но не всеки се занимава с това и е длъжен да проверява всички останали речници и всички останали помагала в връзка с правописа. Това, всъщност, за което говорих, плюс една такава последна глава, какъв е добре да бъде следващият нормативен правописен речник, е първата част на книгата. И в тази част също обсъждам такива думи, че това трябва по някакъв начин да се изчиства, защото един прост пример. В речника от 2002, ето пак с цветовете, кафяво-розов или лаво-розов с лято, в речника от 2012 кафяво-розов е написано с тире, но лилаво-розов отново е с лято. В речника от 1983 година и в 1995, което ви казах, че всъщност това е преиздаден речник, Иван Страцимир се пише с Т, Страцимир. В речника от 2002 Иван Страцимир се пише без Т. В речника от 2012 отново се връща Т. Или пък за прочутия Айран, който беше Айран, сега... и докато свикнем да го казваме Айран и излязоха марки такива с Айран, сега вече пак е Айран. Всичко това, пак казвам, с огромно уважение към хората, създатели на речника, създава проблеми. Втората част на книгата е посветена на правописа, на гласни, съгласни, различните особености, които са свързани с употребата им. Спомена тук господин Пеев А, Е, О, У, Е, И. Правописа на съгласни, меки и твърди, звучни, беззвучни, двойни съгласни, слято полуслято писане, употреба на главна буква, което също е много сериозно, пунктуация. И отделен раздел има за граматичните правила, членуване на имената от мъжки род, употребата на местоименията, съгласуване на подлога и сказуемото, бройната форма и така нататък. Заслуга за предговора на господин Пеев, на съдържанието. Той държеше много подробно да бъде направено съдържанието и наистина това прави книгата още по-лесна за употреба, защото ако човек се интересува от някакъв частен проблем, по съдържанието може да го намери. Това, което също искам да кажа, че съм се постарала да все пак да обясня правилото по най-достъпен начин, след което да дам новостите. Защото ако бях дала само новостите за учениците или за преподавателите, по-трудно щеше да бъде ползването на книгата, а все пак съм се стремила да е един практичен справочник.
Също искам да отбележа, че не съм променяла никакви правила и не съм си позволявала да давам нещо различно като статукво от това, което е дал Института за български език, защото нямам право. Някъде съм позволила да изразя личното си мнение за правилността или неправилността, за уместността или неуместността на дадено правило, но в никакъв случай не мога да наложа това свое мнение, докато не се вземе решение от Института за български език. Постарала съм се също да има много примери, за да за удобство. Това е една характерна особеност на книгата, между другото, че тя е много богато илюстрирана с примери към всяко правило, което фактически ти помага да навлезеш в езика, защото няма друг подход към езика, освен контекстовия подход. Тоест, думата и всички думи, които са така или иначе свързани с нея, ти дават представа за правилото. Само по себе си, изучаването на правилата, без виждането за тяхната употреба и контекста, в който те ще попаднат, е много само трудно думи и необосновано. По повод на пунктуацията. Пунктуацията, естествено, че съвременната българска пунктуация е основен при нея синтактичния принцип. В предговора на речника, на новия речник, на официален правописен речник. 2012 година, за да ги различаваме. Правилата са дадени без да се споменава нищо за синтаксис, т.е. видовите изречения или пък съюзите, които въвеждат съответно съчинените, подчинените изречения и така нататък, не са дефинирани, дадени са повече примери. Авторите твърдят, че така е по-лесно и по-достъпно. Да, може да е така, но знаете ли, аз с пример ще ви го илюстрирам. Може ли да накараш едно дете да реши една задача, ако то не знае теоремите за решаването на тази задача? Не, няма да може да я реши. Затова, как един ученик ще се ориентира, ако ползва предговора на речника като помагало, с което да се ориентира в тези неща, ако той не знае синтаксис. Макар и малко, това трябва да бъде споменато. Така че речника от 2002, в който имаше това, беше по-добър. В предговора там имаше изброени видовете изречения, сложни съчинения, сложни съставни. Все пак това не е някакъв висш пилотаж и смятам, че всеки човек поне до 7-ми клас учи български език и тези неща ги поназнайва, така че все пак българският читател или изобщо този, който ползва речника, не е толкова голям профан, че да не ги знае и да не са му ясни. И другото, което оцених вече след като видях речника от 2012, са наистина хубавите приложения, които съществуваха в речника от 2002. Там имаше доста приложения, в които имаше възможност човек да разбере как се пишат различни географски названия, български и чужди, как се пишат личните имена, някои специфични мерни единици дори имаше, една табличка с думите с разделно писане и така. Така че в този смисъл мога да кажа, че там нещата бяха по-добре направени. Тоест, не по-добре направени в никакъв случай, но приложенията бяха един чудесен справочник също. Сега, може би, авторите са преценили, че това не е нужно за един правописен речник, ама аз мисля, че би било добре. Да. Би трябвало, да. Авторите твърдяха, че е по-кратка. Не, тя не е по-кратка от речника от 2002 година, но просто е структурирана по друг начин. В никакъв случай не е лоша, но би трябвало някои неща да са по-категорични и по-ясни.
Да. Всички тези промени, за които говорим, се отнасят към учебното съдържание, това, което се преподава в училище, защото на базата на тези правила оценяваме и матурите, оценяваме и писмените работи на външното оценяване. Да. Ами, мога да кажа, че ние през значи речника излезе през 2012. 2012 някъде септември месец. Да, септември, точно така, началото на септември. През 2013 ние в Пловдивския университет бяхме дали гратисен период, защото все пак бяхме наясно, че хората може да не са успели да се запознаят с речника. Лошото обаче е, че това, тази година не съм го изследвала, но миналата година имам такива наблюдения, че в учебниците нищо не е променено. Тоест, пунктуационните правила, да кажем, които се учат в 7-ми клас, са съобразени с речника от 2002. А би трябвало учебниците и учебната литература да са първите, които да се въведат тези промени. Ами, само една вметка да направя телефона. Тъй като предстои да бъде прият на второ четене Закона за висшето образование, а веднага след него ще стартира и кампанията по създаването на учебните програми, новите учебни планове и учебно съдържание, и паралелно с това надпреварата от страна на колегите издатели, кои учебници, по кои предмети да спечели и да работи. Ние се надяваме, че се явяваме в много подходящ момент, защото ще помогне на всички колеги филолози да се ориентират в онова, което официалният речник решава, и онова, което не решава до край, или пък изобщо не решава. Така че книгата в този смисъл не е закъсняла, тя е на време, стига, разбира се, да успеем да стигнем до тази широка читателска аудитория, която смятаме, че ще се ползва от нея. И аз мисля, че казах това. Ако от страна на колегите има въпроси, да. Но ако искате да разговаряме за нещо. Да се питаме Кен във връзка с темата, да обясним на всички как е правилно да се изпише купуването и продаването на гласове е престъпление или купуването и продаването на гласове е престъпление. Сега тук може би трябва да се разсъждава, защото всъщност когато има продаване, има и купуване. От една страна, нали, това е един двустранен процес. Тоест, и купуването, и продаването на гласове е, може би, едно действие, ако има продавач и купувач. Няма някакво строго и определено правило за това, но може да се каже, че купуването и продаването на гласове са престъпления. Ако разделим купуването от продаването, тогава стават две неща. Но все ми се струва, че тогава стават две престъпления ли са? Са отделни престъпления, ами, значи би трябвало, че са престъпления. Защото преди 2 години, когато бяха избори, излезе един професор от банката, частник на речник и обясни как правилно да се казва, че са престъпления. Да. Но тази фраза до такава степен вече е залегнала в общественото съзнание, а това е един от начините дадена дума да влезе и в речника по този начин. Сега тук не говорим за речник, защото това е структура, това е изречение, съвсем ясно. Но прост пример. Думата произход, която до скоро, т.е. до 2012 се произнасяше единствено по този начин. Или би трябвало да се произнася. Но тъй като масово тази дума се произнася и като произход, речник от 2012 я признава за акцентен добавител.
Т.е. сега е правилно и произход, и произход. И структура, и структура. Това са за мен двете най-типични, особено за произход. Да, тук вече съгласие или несъгласие, аз не съм съгласна, защото мен лично произход много ме дразни, но е правилно вече. Това е. И тук е по този начин. Тази фраза до такава степен е залегнала в нашето съзнание, че ако някой напише купуването и продаването на гласове са престъпления, което действително може би е по-правилно, дали ще бъде възприета адекватно и за това може би така вече се постъпва. Но така се прави. Така се прави. В стария речник бройната форма, която много се греши, то даже не е това е употреба на множествено число при съществителните от мъжки род лица. Беше двама сина, което никак не е правилно, защото трябва да е двама синове. И много добре са постъпили в речника от 2012, са дали като дублет двама сина и двама синове. И по този начин постепенно нормата ще изчисти едното. Практиката по-точно ще изчисти едното и в следващата кодификация може би ще бъде по различен начин. Но не мога да разбера защо все още, мисля, че от 83-та даже битува това, двама момъци. Да, така е. Което противоречи на всички, според мен е някаква печатна грешка, която обаче продължава и до днес. Двама момци би трябвало да е правилният начин, защото множественото число на думата момък е момци. Но все още си е двама момъци и двама кучияша. Това са оставили в речника от 2012. Променя и води до промяна в самите правила. Променя, но с времето, да, по-бавно. Тоест, разговорният език много по-динамично се променя, а правилата, естествено, много по-трудно и по-бавно. Но разбира се, че влияе. Как няма да влияе? Че то е основно. Да, говори се за прекалено опростяване на... Не мога да кажа. Значи има хора, които действително не умеят да се изказват и това е от училище, защото не ги карат. Те нито малко се пише и малко се говори в училище от страна на учениците. Но... Ако сме по-точни, много се говорим, а не по същество. От кого? От децата? От децата в час. Да. Добре. Комисията за оценка на езиките в култура в университет, които най-често допусканите грешки в кандидатите. Много са. Много и различни. Фонетични. Фонетични. Не. Специфично всичко си е добре, да, забравено. Да, правописни. Не. Няма. Най-страшното за мен, ако говорим за кандидат-студентски изпит, понеже ние имаме една четвърта задача, която е посветена на създаване на текст. Най-страшното е, че децата не могат да създават текст добре, не могат да структурират текст. Не знаят как се пише текст. Това е озадачаващо. Не може 12 години в училище би трябвало поне да се научиш да създаваш текст. Защото текст ще ти се наложи да създаваш винаги в живота си. Дали този текст ще бъде молба за работа или препоръка, или пък някакъв друг тип, няма значение. Не мога да коментирам, не знам, но аз съм била учителка и когато аз бях учителка, особено в точно така. Особено от 4 до 7 клас, тогава 4 беше все още в средното училище, сега вече е в началното, но ги карахме през седмица. През седмица имахме писмена работа и
непрекъснато те пишеха някакви съчинения домашни. А сега много по-малко се акцентира в тези неща. И друго, нямам нищо против учебните тетрадки. Те може би са нещо прекрасно. Но забравихме най-простичкото – диктовките. Диктовките. Кой прави диктовки в училище? Трябва повече да се прави. Еми ето, значи това е прекрасно. Това е прекрасно. Еми, ето това е. А иначе в учебните тетрадки те пишат по 2 думички там на упражнението или пък само подчертават нещо и това. И да кажем, ще направят 10 упражнения, но ползата явно не е голяма. Но това е съвсем друга тема и друг разговор. Да, да. Се смятат за емисари, всички останали са в системата. Ами изискванията, може би, да, изискванията към тях са такива. Да. И те просто изпълняват задълженията си. Сега се пишат по една класна, особено в горния курс. Пишат класна. И толкова. Да, преписват по една класна. Пак казах, това е друга тема. Благодаря ви. И аз благодаря на колегите. Сега имам молбата само да